На 10-ият ученически конкурс Вазова България в Сопот беше представена карта на България с 7-те фолклорни области. Областите бяха представени с танци, музика и стихове. Още за конкурса ще научим сега от Виолета Велчева, който е организатор, и от двама от представителите, Танко Георгиев и Тео Пламенов. Здравейте, деца! Здравейте! Здравейте! Да започнем с вас. Този конкурс, 10-то издание, казахме, обединява танци, стихове. Каква е неговата магия? Да започнем така. Вазовата България е формат, който конкурс, който съществува от преди 10 години, както вие казахте, 10-то издание. И дадено е възможност на деца от цяла България, а тази година за много голямо мое, за много голяма радост, имаме участници от Франция и от Испания. А до година ще направя така, че да има и доста. Как се стигна до това участие от Франция и Испания? Ами има български училища в тези държави и съответно децата се явяват с тяхни проекти. Предоставена им е тази възможност и те се представиха. Има мост. Брилянтно, да, разбира се, че има мост. Да питаме сега Танко, ти как се представи, какво направи? Имаш и грамота, поздравление, честито. Благодаря. Ами според мен се представих доста добре и беше много приятно, когато всички можеха да пляскат за моето представене. Какво беше твоето представене? Еми, аз бях за Пиринска или? Пиринска фолклорна. Бях за Пиринска фолклорна област и казах стихотворението. Кой стихотворение беше? Той изработи част от тази карта с помощта на други деца, разбира се, защото картата представлява пъзел и се сглобява, като всяко дете представя фолклорната област. Танко е рецитирал стихотворение. Точно така. И не само. Той рисува, използва спрейбои, много неща. Той е толкова глобално това, което правиха децата. Най-различни таланти показват. Опита, който натрупаха, невероятен. Смятам, че е доста добър старт за по-нататъчното им развитие. Сега Тео да ни кажеш. Честито и на теб. Ти как се включи? Аз се включих със същото като Танко, рисувах, правих към моята област, която беше Странджа, направих иконата на Свети Константин и Елена. Трудно ли беше? Колко време горе-долу подготвяхте и картата, и иконата на Константин и Елена? Ами за мен беше лесно моята част, но аз помагах и на другите, на които им беше трудно. Значи освен за себе си и за другите си помагал. Браво, да. Имал си време да помагаш и на приятелите. Да, защото моята област беше най-малката и беше най-лесна. А сега трудно ли да се съчетават наистина толкова много таланти? Както вие казахте, представя се с песни, с танци, с рецитиране на стихове. Вижте, колаборацията между всичко това, това е пастротата на българския фолклор и това е всъщност моста, за който вие в началото споменахте, който държи също така и българите в чужбина в едно с българите, които живеят в България, на територията на България. Тоест, Вазовата България е прекрасна възможност да се свържат тези хора и да се запази и да се пренесе за бъдещето българското. Танко, ти за първа година ли участваш в този фестивал? Да. Кой ти каза да участваш? Мама или някоя учителка ти каза? Има един много хубав фестивал, защо да не участваме? Мама ми предложи да дойда, защото знае, че е хубаво и е участвала в такива състезания. И е важно да се запознаеш с фолклорните области, нали така? Да, да създам нови приятели. Да създаваш нови приятели. Успя ли да създадеш нови приятели? Да. Тео? Ами на мен Вили много ме вдъхнови за този проект, защото мен много ми хареса. Какво ти хареса? Да, да кажеш, защото научаваш и за фолклорните области, то е посетена Иван Вазов. Картата на България, фолклорните области, то просто е много хубав. Аз нямаш как да не участвам. Госпожо Велчева, виждате какво правите с децата, така ги вдъхновявате. Вие откъде черпите това вдъхновение? Това е идеята, децата да се вдъхновят и да се работи с тях. Аз съм живяла 23 години в Съединените щати. Там си имах мой малък клас. Тръгнах с едно дете и завърших с 20. И когато се прибрах в България, първите две години имаше малко... Не бях сигурна дали искам точно това да правя. Повече правих комерциалното, но в един момент си казах, децата на България заслужават. А как решихте да се върнете толкова много в щатите време? Ами аз се прибрах по семейни причини, но
Просто това, което аз правя, бизнеса, който правя, може да бъде воден онлайн и не е задължително присъствено да бъда в Съединените щати. Така че тук и стените помагат, тук държавата е просто прекрасна, но трябва много работа, за да се издигне от там, където е в момента. И се започва от най-малко. Започва се от децата, разбира се. А Вазова България, защо Вазова България? Толкова хубаво звучи Вазова България. Защото Вазов е патриарха на българската литература, защото Вазов е носителя на българското и той така е пресъздал в своите творби България и българското, че няма как. Децата толкова се увлякаха в тази идея. Те си оставяха телефоните, устройствата си оставяха на страна и въобще през целия... се работеше всеки ден. Всеки ден. Или колегите, които се занимаваха с танците, работиха с тях. Или на сцена как ще изглеждат. Също много професионална работа имаше на колеги от Чирпан. Стоянка Търгова, Дафина Карева, Силвия Мечева. Това са хора, които няма как да ни им спомена имената. Подкрепа на община Чирпан, невероятна, и кмета господин Ивайло Крачолов. Нещата се получиха и действително децата научиха. Имаха възможност да творят. Имаха възможност да се изявят и да научат публично говорене, защото в моите класове не се учи само рисуване и моделиране. Много информационни, даваме им много информация и така. Танко, имаш ли любима област? Говорихме за тези 7 фолклорни области, но любима имаш ли? Ако не тази, за която трябваше да се подготвиш, някоя от другите? Пиринската, не. Най-голямата? Най-голямата е Странджанска. Не? Тази, Тракия? За която те осъществил, да. Тракия е нашата фолклорна област и ние се намираме в Тракия. Тракия. Да. Какво правихме в Тракийската област? Рози? Там бяха Розовата долина? Розовата долина. Това е най-хубавото място. Аз съм отказан да ти кажа, така че общо взето розите, маслоданите рози, имам подкрепа. Имам с моята подкрепа, така да кажа. Много не спомням за Тракия, но обаче, когато го правихме, си спомням, че най-много бях запомнил за нея. За Тракийската област, за Тракийска. Тео, за теб. И на мен Тракийската, защото тя е нашата и тя най-много ми хареса. Тя беше най-пълна от всички. А имате ли си любимо стихотворение? Сега, независимо дали е на Вазов, някое стихотворение, което ви е любимо. Тео, твоето? Имате ли си? Тео. Аз съм българче. Аз съм българче. Много какво хубаво. По-хубаво от аз съм българче, да? Танко, за теб има ли някоя любима стихотворение? То е много хубаво и трябва да бъде любимо на всички, защото е едно олицетворение на това, което сме ние. Това ли наистина трябва да възпитаваме от децата си, да знаят фолклорните области, да знаят и да казват, ето, моето любимо стихотворение, аз съм българче, едно наистина знаково стихотворение. С гаранция това е старт. Това е началото и ние сме сложили началото. Благодаря на всички, които ни дадоха възможност да работим с децата, да се изявим, и благодарим на телевизия България On Air, която ни покани, за да ни видят колкото може повече хора. Вие дори още не сте се прибрали, за да покажете наградите. Да. Първо ги показваме при нас. Вие сте първи, да, точно така. Как се здобихте с толкова много информация, защото 7 фолклорни области не са никак малко? Кои бяха и другите хора, които ви помогнаха наистина да получите тази палитра от информация? Традициите, обичаите, всичко, което се представя във всяка една фолклорна област. Госпожа Дафина Карева е специалист в тази област и тя ни помогна. Под нейно ръководство децата получиха много информация и съответно работиха с тази информация. Научиха за народните носи. Всяко парче от пъзела беше изработено, основата на парчето беше изработена от изработен с цветовете на националната носия, която е най-характерна за тази област. Госпожа Стоянка Търгова ги подготви как да застанат на сцената, как да се разминават. Те са страшно много детайли, с които тя работи. Тя е ръководител на театрален състав Джанджун в Чирпан. Безкрайно много награди взеха. Да питаме сега Танко и Тео, какво лято ви очаква? Ето сега е лято, топло, ще ходите ли на море или на планина? Аз ходя и на море, и на планина. Така, браво. И двете ще съчетаваш. Да. Къде ти хареса повече обаче, Танко? Къде ти хареса, на морето или на планината? Честно, повече ми хареса на планината, защото там бях на лагер Маунт Ранч. И там е по-интересно с други деца, така ли? По-хладно е, там яздихме коне. Това е
Нещо различно. Лагера за коне. Там ми е четвърта година. Четвърта година, значи може да яздиш сам кон или още мога. Си с някой не, придружител? Мога. Яздам на галоп. Браво, имаш там познания, Тео. Ти и на планина, и на море, така ли? Да. Ще съчетаваш и ти двете. Имате ли книги много за четене през лятото? Ами май, моите са 10. 10? Аз съм на втората, защото се избрах дълга. Чудесно. С дългите книги се започва и за финала да останат по-малките, нали? Да. Танко? Не съм сигурен колко са точно. Няма значение бройката. Важното е, че трябва да се прочетат, нали? Да. Има книги, които трябва да се четат. На финала, кое е посланието, което трябва да запомнят нашите зрители? Вазова България, казахме. Виждаме тези прекрасни деца, които наистина са вложили много усилия. Сама казахте, телефоните са си оставили, а те пък са свикнали с телефоните, но пък са били пленени. И от вас сами казаха, че вие сте ги вдъхновили, но какво не трябва да забравяме? Кое е посланието? Посланието е с България в сърцето. И започваме ето от тия прекрасни млади хора. Това е старта, това е началото. Дадено е нека колкото може повече колеги да ни последват, да работят, да се обединят и българите от чужбина, да участват до година. Много ви благодарим. Пожелаваме едно такова вдъхновение. Благодарим и на вас. Правихте се прекрасно. Не случайно сте получили тези грамоти за участие и за вашите заслуги. Чакаме ви до година пак. С още много грамоти и разбира се, ви пожелаваме едно весело, изпълнено с игри лято и да прочетете книгите, които имате да четете, защото те са важни.